Току-що приключи заседанието на управителния съвет на ПФК Чавдар по повод последните писания, които бяха по медиите и коментарите, които са направени в кабелната телевизия. За да бъдат изчистени напълно неяснотите и въпросите, които ги вълнуват цялата общественост, искам да заявя, и то в присъствието на футболистите на ПФК Чавдар, към които ще бъда благодарен, ако журналистите им отправят въпроси, по повод това, че не са вземали заплати, премии и са оставени на произвола на съдбата, както и цялото ръководство по отношение на спортно-техническия процес и на самите състезания. Аз твърдо заявявам, че това не отговаря на истината, че това са абсолютни лъжи, инсинуации. И преди срещата имах среща с вас, господин Кирилов, в което изяснихме доста от поставените въпроси. Аз смятам, че вие съвсем коректно трябва да се отнесете към нас като ръководство, към футболистите и към ръководството на общината, тъй като всички тези писаници бяха и рефлектираха и върху самата община. Това е, което аз искам да кажа. Сега, ако ми разрешите един въпрос, само да изяснихме, аз се извинявам, че ви го поставих. Не отговаря на истината, това не е наше твърдение на екипа на Равен спорт по кабелната, че тези момчета не са получавали 3 месеца. Искам да ви попитам, вярно ли е, че служителите на ПФК Чавдар и най-вече футболистите и тези, които и няма, вие не сте ги осигурявали съгласно изискванията на закона и не сте внисали осигурителни вноски в НОИ. Това пропуснах на предварителния разговор да ви попитам. Такъв документ ще ви бъде предоставен от страна на финансовия директор. Документ, който е издаден от НОИ. Благодаря. И използвам случая, колкото и някой да му е неприятно, но аз, Младен Кирилов, когато кажа нещо, аз заставам зад думите си, когато сбъркам нещо, имам доблестта да се извинявам, но никога не работя с псевдоними и с анонимки. Неприятно ми, аз ви го предоставих на Спортал БГ в цяла България, глупости и още повече глупости и нагли лъжи. Не сме от една политическа партия с господин кмета инженер Венцислав Василев, но това, което прочетох в жълтата преса, просто се възмутих. И ви благодаря за това, че най-сетне, може би трябваше да стане тази полемика, дали приятна или неприятна за двете страни, но ви благодаря, че ми предоставихте оригиналните документи, а какви са стойностите за заплати на треньори, на футболисти, просто това си е клубна тайна, аз няма да ги коментирам. Но видях с очите си, днес момчетата получиха заплатите за месец февруари, видях подписите ми имената. Друг е въпроса, ако някой спори, че не са автентични, това не е мое задължение да съм детектив, частен или нечастен, и да проверявам подписи. За мен това, което вие ми предоставихте, не отговаря на истината, 4 месеца не са получавали. Ако има такъв, който се е подписал днес, че получава заплата за февруари, а не е получил за декември и януари, да има така доблестта, предполагам, че няма да му налагате някакви наказания, но тук е момента да не мълчат, а не по Евроспорт, по не знам си къде, нали ме разбирате, да се разнасят ключите. Аз съм за истината. Имах възможност да разговарям с господин Василев цяло половин час миналата събота в Търнава. Много неща ми се изясниха и това искам да бъде. Мисля, че не сме имали проблеми до сега. Аз искам да кажа... Искам да ви попитам. Радостна ли е, вярна ли е радостната вест, че съвсем отскоро най-сетне с години наред разсипията на тревистия терен поради незнайно наводняване и причина е решена. Аз разбрах за някаква 10-годишна авария на ВиК, дали отговаря на истината или не,
но съм просто доволен от това, което чух от вашите служители на стадиона, които казаха, че въпреки проливните трудове е спряло наводнение. Това е радостна вест. Предполагам, че господин Василев така това е негова заслуга. Да, и само адмирации. Защото този терен, ако не беха недоглежданията, не е моя работа да им търся сметка, щеха да се оправят нещата. Сега първо искам да заявя, че ПФК Чавдар не е политическа организация и не би трябвало да се използва от коя и да е политическа сила за спекулации. Това трябва много ясно да стане на всички, които в момента гледат телевизията. По повод финансовото състояние от страна на момчета, аз предлагам първо капитана да вземе отношение, тъй като така е редно. Влади, ако обичаш. Аз капитан на отбора мога да заявя, че всичко ни е изплатено. Вземали сме заплати за февруари. И сега през това месец чакаме за март. И сега дори проблеми няма. Дори преди. Да, и преди всичко е чисто, да. Няма проблем по това въпрос. Мога ли да допълня? Значи аз съм да кажа, че по доклада на всичко изплатено от 2 февруари. Тя не е изплатена, защото аз операция и така нататък в официално болнични да направя, да започна работа, има тази проблема на живене. Беше една причината, това че не знаете само, човек е информирал и в момента, когато съм имал възможност, това нещо е отпаднало. Аз съм говорил, че знае от документа на Комитета, че те не са си включили това, не знаят. Трябва да коментират. Сега ще решите на този момент Марция, ако ще го коментират. И последният ми въпрос е... Това, от най-като информация, ако не е така, аз казах, ако това е така, както ми е докладал президента, просто ще се замълча и няма да коментирам. Ако не е така, когато ние казахте, че може някъде да се спъсне, виждате ли, ние сме били точно като община и други, каквото ние коментирам, момчетата не са обезпечени финансово, тогава момент те да кажат, има ли проблеми, ако има проблеми, да търсим кустурите. Ако няма проблем, си мълчим, те си тренират, ние се работим, те са задължения. Благодаря ви, изпълнихте се обещанието от водотвореца. Последният ми въпрос, господин Костов, каква е причината 5 основни фигури в отбора на Чавдар да си тръгнат? Аз не съм им гледал разходните органи, дали са си получили или не, това си е техен проблем. Но те имат трудови... Значи това не са 5 основни фигури и не знам защо цялата общественост и цяла България се занимава с това, че са напуснали 5 основни фигури. За мен не са 5 основни фигури, а смятам, че и за треньорите не са били основни фигури. 3 са, които са били основни състезатели. Явор Тричков, Йордан Апостолов. А защо са напуснали? Аз не мога да отговоря. Аз не мога да отговоря на този въпрос. При мен са финансовите документи, те не са си получили заплата за месец февруари, защото са уволнени дисциплинарно от футболния клуб, съгласно Кодекса на труда, съгласно правилата на Българския футболен съюз, за неявяване на тренировки. Моята искова молба до арбитража за прекратяване на трудовия договор по вина на състезателите е депонирана чрез адвокат на футболния клуб и ще им бъдат спрени състезателните права, тъй като ние сме предоставили съответните счетоводни документи от страна на финансовия директор на клуба в Българския футболен съюз, в Професионалната футболна лига за получените суми до момента, прикрепени с копия от трудовия договор, който е пък се намира в Спортно-техническата комисия на Футболния съюз. Това е. Благодаря на всички. Успех на моите футболисти други ден на матча с Етрополе. Точно това ще да ви питам. Предполагам, че те ще се затворят устата на всички доброжелатели в кавички, като победат момчетата. Моите футболисти, които са тук, доказаха, че са лоялни към президента, към кмета на общината. Аз много им благодаря за изиграното онзи ден в Симитли, независимо от негативния резултат 1-0. Второто полувреме на терена имаше само един отбор, това беше отбора на ПФК Чавдар. Благодаря ви, момчета. Както вие ми вярвате, така и аз ви вярвам. Благодаря.
Уважаеми зрители, това бе всичко в днешното 158 издание на Рава Спорт. Разбира се, единственото в цяла Северна България специализирано спортно предаване. И вие се убедихте в това тази вечер. Екипа ни ви пожелава приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на любимата си телевизия Ета Рава.